Много интересна стратегия тук. И двата камиона са в жълтата, единия дори в синята зона. Много добре, много добре. Супер. Добре, добре. Този камион съборен се зачита като 0 точки. Отляво имаме събрани двете животни, куче и котка. И отново ще имаме удоволствието да наблюдаваме тази странна машина. Свали, гуми и какво ли още не по нея. Много добре, много добре. Интересно работят зъби. Самолета беше путнат. Една минута до края. Една минута. Отново мъжето ни попречи. 40 секунди. 40 seconds. Гответе се за следващия рунд. Знаете кои сте. Успяхме да съберем кучето. Имаме около 18 секунди. И невероятната машина, която върви напред. 10 секунди. 9. Интересно решение.